издигнат от коалицията Балкани, подкрепен от ДПС. Може би отишъл на заседанието, за да респектира членовете и да гласуват правилно. Що за орган на местното самоуправление Общински съвет, в който съветниците получават заплатите си и без да участват в работата на комисиите и в сесиите му? И що за правилник е този, който разрешава сега без да се движим до колегите си и да им нашепва как да гласуват по време на заседание? Очевидно в община Павел баня има нужда да влязат разследващите органи. Нашата традиция беше не разследва неведнъж да отстраняване и длъжност на обвинение не се стигна. Това е ред на други. Иначе страхът ще продължи да държи хората за гърлото, когато виждат, че местни величия като бесен са над закона. Това е най-тежката форма. Съкровено пращено желание. Да бъде полезен сам на себе си. Защото ако има надежда, ние можем да сбъднем голямата мечта моментите, в които трябва да помогнем. и надеждата на